чиста вода, красиви гледки, разнообразие от възможности за риболов през цялата година. Заради всичко това язовир Йовковци е любимо място на величари от цялата страна. В региона на Велико Търново и Елена това е най-предпочитания водоем за почивка и туризъм. Природата е много хубава, нали, борови гори, дъбови гори, нали, скалисти места, хубави места за риболов, нали, с сенчести такива условия. През зимата риболовна емблема на язовира са хищниците, но на пролет търсенето им отстъпва място на другите видове. Много обичат да ловят сом на буй, бели риби, тук както ги наричат смадоци или сулки. Да, това е. В момента хита е каракуди. Нали, и то хубави каракуди. И то хубави каракуди, така порядъка на килограм. Когато температурите се повишат и река Веселина започне да пълни чашата на язовира, по бреговете му настъпва оживление. Въпреки непостоянството на рибите, интересът от варичари е голям. Близо до устието, риболовно трасе са направили и представители на клуб Корморани от Велико Търново и техни приятели. Просто днес ще направим една тренировка на черноперки и евентуално каракуди, нали, някой друга, но ти ще бъдат бонус. За да се стигне до червеноперките се лови на дистанция от 30 метра. Дълбочината е между 2 и 3 в зависимост от релефа на дъното. Началото е трудно, рибите са мудни и активност по пръчките почти няма. Прави сме риболов на такова вода, на такова време, обаче сега не знам на кога се дължи. Някой каза, един колега милата седмица каза, имало земетресение в Петрич, малко зор, нали, от Петрич до тук да окаже влияние, ама гледахме днеска и на лягане, нали, горе-долу. Но, и той е перфектно, всичко е добре, ама риба. Обаче риболова. Е, то нищо не се знае. За да се запази бодър риболовния дух, част от групата търси алтернатива. Оклея неведнъж е спасявал величарската чест, а ловенето му е забавно и носи истинска наслада. Късо повече, 7 см за скоростния на риболов на оклеи. Не се получава скоростния за сега, но очакваме. Пол от 0,06. Да сме максимално изфинени. По линията съм с 0,12. С напредването на деня и затоплянето започва и раздвижването във водата. Първи се появяват чаканите риби с червени перки. Това е доста едра бабушка. Но има и още по-едри. Значи фащал съм най-едра, специално червеноперка тук от този язовир, кило и 100. Доста забележителна риба. След обяд риболова на Йовковци се отваря напълно. Започва да кълват активно и каракуди и червеноперки. Хищниците също се раздвижват. И само за няколко минути са уловени и бяла риба и щука, които веднага след това величарите връщат във водата. Днеска, макар и високи температури, топло време, риболова е труден, зимен, което означава, че с нощи най-вероятно, въпреки горещината днес, е имало, все пак сме в високо Балкана, е имало студено време и рибите са пресечени, затова трябва да се изчака малко по-следобедно време, така след 2-3 часа насетне, когато рибите се успокоят, усещат топлината на водата и влизат насам. А като потвърждение на думите, на въдицата на Георги Михайлов се закачи хубав муронаж, който допълни богатия от към видове улов на групата. Водата е сигурно около 6 градуса и все още рибите не могат да се отпуснат в този планински язовир и да стане един такъв интензивен риболов. Става, ако седнеш върху рибите. Оцелиш пасажа. Ловиш. На другия ден отиваш, този пасаж там го няма. И ти се чуеш какво става. Ти ли си толкова смотан, не просто е зима. Тая риба се движи с топлото течение и се застава в някакъв удобен за нея участък от язовира. И не е причината в човека или в риболовеца, причината е в сезона в момента. Към края на деня язовир Йовковци показва цялата си риболовна прелест. За вариците се отвори много работа, а емоциите стигнаха своя връх. Преди да покажем рибата, въпреки майтапите, които сега си казахме, нали, нямаме 50 оклея. Днеска общо имаме всички заедно 50 оклея и сигурно 50 черомперки, каракудите на Данчо, бялата риба, щуката. Нали, невероятно интересен риболов. Обаче пожелавам на всеки един от вас, ако може да има такива приятели, такава компания и такава интересна
и красива природа като язовир Йовковци. Не казвам заповядайте, защото ще не заемите местата и за нас няма да има къде да идваме за риба. Затова пожелавам ви от все сърце, сте здрави и да се насладите на един такъв риболов и толкова добра компания като нас. Нали знаете нашето мото? Рибите къде има място, обратно живи във водата. Ай, краска! Пускай! Браво, краса!